Конфликтът в Идлиб предизвика новата вълна от бежанци. А Турция разполага от днес 1000 военни по границата с Гърция, за да спре изтласкването на мигранти обратно към страната. Турският вътрешен министър посети граничния район на Пазаркуле и обяви, че гръцките полицаи са ранили 164 мигранти. Специалният ни пратеник Тихомир Игнатов е в района. Здравей, Тихомире, какво още стана ясно от посещението на министъра? Добър вечер. Днес стана ясно, че политическото напрежение между Гърция и Турция все още не стихва. В Одрин вътрешният министър на Турция разкритикува остро гръцките власти за това, че са използвали сила в ничията земя. Също така заговори за нарушаване на международното право. Очевидно и двете страни не са готови да направят отстъпка и хиляди остават блокирани в ничията земя. Днес стана ясно, че тук ще бъде изпратена още полиция, също така и патрулни лодки. Какво се случи днес в Одрин, разказваме с оператора Мирослав Милков. След близо седмица раздяла, този мъж от Афганистан успява да намери 12-годишната си дъщеря. По време на безредиците по границата малкото момиче изчезва сред тълпата. Историята има щастлив край благодарение на помощта на доброволци. Няколко дни издирвахме момиченцето. Слава Богу, с помощта на жандармерията успяхме да я открием и да я върнем на баща ѝ. Много благодаря на всички. Развълнуван съм и не знам какво друго да ви кажа. Чувствам се много добре и съм много щастлива. И тази сутрин пътят на бежанците към гръцката граница остана блокиран. Ничията земя беше проверена по въздух лично от вътрешния министър на Турция. Тази сутрин изпратихме 1000 полицаи с пълно бойно снаряжение, за да спрем изтласкването на мигранти обратно в страната. Подсигурили сме и патрулни лодки. Няма да позволим човешките права на хората по границите ни да бъдат нарушавани. Първите върнати от жандармерията бяха сирийско семейство с няколко малки деца. Други пък бяха докарани с коли до Пазаркуле. Да им помним. Те вървяха пеша, ги взимахме на автостоп. Ние сме едно време бяхме бежанци, това си имаме опит. Преди да се качат на стоп, мигрантите от Мароко са вървели пеша 18 дни. Надяват се блокадата да падне скоро, за да могат да продължат пътя си към Германия. Искаме ново бъдеще. Вървим пеша през Турция вече 18 дни. Спим в гората. Толкова е трудно. Студено е, но трябва да се справим. Не знаем пътя. Разпитваме хората за посоката. Някои от върнатите са намерили временно убежище в Одрин. Под този мост намираме няколко сирийски семейства. Споделят, че трябва да се грижат за децата, без да имат достатъчно вода и храна. В подобни условия живеят десетки бежанци в покрайнините на Одрин. Хората използват всяка една възможност, за да се скрият от лошото време. Вижте, ето това е нашата къща. Така се спасяваме от студеното време и дъжда. Много сме уморени. Повечето хора, които срещаме тук, разказват, че не биха се върнали в Сирия. Всеки човек като мен, когато завърши, трябва да отиде в армията. Това е много опасно. Почти сигурно е, че ще умреш. Искам да отида в Нидерландия само за да съм в безопасност. Успяхме да заснемем кортежа на турския вътрешен министър Сойлу в момента, в който влизаше в блокираната зона край Пазаркуле, за да се запознае с условията и мерките за сигурност зад огражденията. За сега обстановката при Пазаркуле остава спокойна. Това е от тук за сега. Тихомир Игнатов и оператора Миглена Гайдарова от Пазаркуле.